Добро утро! Тръгваме на разходка към Коница. Това е дворчето. На главния път сме. Огромна смокиня. Селото е нагоре, много е сладко наоколо. Е, това представляват къщичките. Съпругът ми разучава цени на горива. Аз както винаги разглеждам наоколо. Тук някаква мини круша. От тия малките супер сладките. Моста трябва да е някъде в тая посока. Моста, откъдето се тръгва за манастир Соломи. Величествената планина. Там някъде е манастира. И по това скромно баиче ни е посочено, че е центъра. Толкова е величествено и в същото време спокойно, красиво, умиротворено. Прекрасен селски дом. Повечето къщи са на 2 и повече етажа. Ето и църквата, слънцето е насреща. Хората си косят. Уха е на лято. На оксена трева. Големия пазач. Уханият на лепа е просто вълшебно. Много си страшен. Браво, браво. Ето ни на център. След едно прилично изкачване. Шарено е, красиво е. Тук нещо може би се реставрира. Тук има някакво пазарче. Явно местната шивачка. Стари къщи. Магазин за ядки. Лека на Свети Паисия навсякъде. Това не е малко в темата с поста. Но ето. Навсякъде е лека, това, което не ми харесва на Свети Паисий. Магнитчета, цветя много. Излизаме на центъра. Нищо не разбирам на гръцки. Никаква подготовка нямам предварителна. Но това всичко е част от центъра. Каменните къщи, площада. Нещо като сувенирен магазин или поклоннически, посветени цяло на Свети Паисий. Оказано е всичко, но слънцето е насреща. Манастира къде е? На 5 минути в тая посока е къщата, където е живял Свети Паисий. Вълнението е огромно. Гледка от Конница към равнината. Подножието на планината. Църквата на селото доста е голяма. Затворено ли е? Или така ми се струва? Сега ще видим. Затворено е, за съжаление. Продължаваме напред. Една мила женица, изключително възрастна, бавно, с леки стъпки си простира прането. Една красавица. Непосредствено преди
дома на Свети Паисий. Не знам дали не вярвате, моите крака са подкосени. Много се вълнувам. На крачки сме от дома, където е живял Свети Паисий. Където се е подготвил за мисията си. Ние бяхме нетърпеливи да дочакаме българската група. И дойдохме предварително. Това е къщата. Изключително. Канят ни да влезем. Четох предварително, че собствениците са наследници на Свети Паисий и входа в къщата е абсолютно свободен. Вижте, наистина подкосяваща краката гледка. Все едно е седнал на миндерчето и ни посреща. Тук е живял. Тук е пораснал. Простете ми вълнението. Тук се влиза като в най-свят храм. Дали не смея да стъпя? Имам чувството, че ще измързя всичко, до което се докосна. Окума. Виждате ли къде е окум? С който е гощавал. Невероятно. The family was here. Are you from the Yeah, from the family? Nibi Pes. Nibi Pes. Messi. We saw the movie and yes. And we decided to come and to see the house. Това са негови вещи. At the moment in Montenegro. Снимки. Съпругът ми се заприказва с човека, естествено. Това са кадри, за които не съм и мечтала. Искрено се надявам, че ще бъдат достойно оценени от вас. Аз съм още с подкосени крака. Това е икона на Свети Арсений, духовният наставник на Свети Паисий, който той не е познавал лично, защото е бил съвсем бебе, когато той се е упокоил на Корфу. Историята я знаете от филма. Вижте гледка от семейната спалня. Това дишо ме напомня дома на майката на баща ми. Не мога да се нагледам. Има снимка и на Свети Тихон. Икона. Това е светогорския наставник на Свети Паисий. Още една от стаите на дома. Тая риза. Не мога да повярвам просто. Наистина не мога да повярвам. Че сме тук. Че можем да се докоснем до всичко това. Уникално е. Имахме щастието да прекараме малко време сами в дома на Свети Паисий в молитви, в съзерцание. И дойдоха други хора. Да не пропусна да ви покажа
Машината на бабата на Свети Паисий. Христина, помните ли от филма? Трябва да тръгваме, колкото и да не ни се иска. Казаниците. По молитвите на Свети Паисий, Господи Исусе Христе, си не боли, помилуй нас.